най-приказното сватбено тържество, а именно сватбеното тържество на Георги и Анифе. Скъпи много уважавани гости, всички ние трябва да знаем, че първото чувство, създадено на нашата планета Земя, уважаеми гости, е любовта. Любов, скъпи гости, е имало при Адам и Ева. Любов тази вечер има при Георги и Анифе. Уважаеми гости, сватбата е първата ценност, създадена на нашата планета Земя. Сватбата е ценността, с която продължаваме рода. Уважаеми гости, всички тук тази вечер сме се събрали, за да отпразнуваме любовта и голямата обич на нашето младо семейство. Но, уважаеми гости, всички ние трябва да знаем, че по стара българска легенда трябва всички да станем на крак и с бурни аплодисменти да посрещнем младоженците тази вечер. Уважаеми гости, бурни аплодисменти за двойката на Холандия, за двойката на Европа, за двойката на Балканите, за Георги и Анифе. Бурни аплодисменти! Уважаеми гости, моля да станем на крак и с бурни аплодисменти да посрещнем младото семейство. Бурни аплодисменти, бурни аплодисменти, уважаеми гости, за прекрасната ни двойка. Уважаеми гости, тук трябва много силни и бурни аплодисменти за младото семейство, защото те са много развълнувани. За да вземем вълнението от тях, очаквам вашите силни аплодисменти, уважаеми гости. Силни аплодисменти за Георги и Анифе. Колеги, очаквам тракийско. Уважаеми гости, ние продължаваме с нашите български традиции. Уважаемо семейство, настъпи моментът, в който вашите майки ви посрещат пред олтара на вашия нов дом. Уважаеми младоженци, по стара българска традиция майките посрещат своите деца с вечният хляб, за да може вашата любов и вашият живот да бъде вечен и силен като хляба. Скъпи младоженци, трябва да знаете, че по-голям от хляба няма. Но, скъпи младоженци, освен вашите майки да ви захранят с парченци от вечният хляб, те го подслаждат и с мед, за да може вашият живот и вашата любов да бъде вечна като хляба и сладка като медта. Уважаеми гости, бурни и силни аплодисменти за майката на младоженеца. Уважаеми гости, много силен момент. Момент, в който трябва да споделя една истина с всички вас. Скъпи много уважавани гости, в дебелите религиозни книги пише, че раят се намира под краката на майките. Бурни аплодисменти за всички майки, уважаеми гости! С
сега, скъпо семейство, скъпи гости, настъпи моментът, в който майката на булката трябва да отчупи парченце от вечният хляб и да го подсъди с мед, за да захрани своите прекрасни деца. Уважаеми гости, много силен момент за майки на булки, защото всяко едно момиче, всяка една булка е отгледана с много любов, с много щастие. Но, уважаеми гости, днес е денят, в който нейното цвете е вече откъснато от нейната градина и посадено в друга, нова градина. Нова градина, в която ще има много любов и много обич. Бурни аплодисменти за нашите майки, уважаеми гости! Сега, скъпи гости, очаквам двигателите на нашите семейства, гръбначните стълбове на нашите семейства, а именно нашите бащи. Очаквам Дин Сабията, батко ми Асан на дансинга, който трябва да отвори пенливото вино. Уважаеми гости, тук е моментът да споделя с вас, че колкото по-старо е виното, толкова по-мъдро става то. Бурни аплодисменти, защото шампанското не се отваря, уважаеми гости! Бурни аплодисменти, защото шампанското не се отваря, уважаеми гости! Бурни аплодисменти за организатора на тази прекрасна вечер! Бурни аплодисменти за батко ми Асан! Професионално отваряне от страна на Дюн Сабията, лечи си колко много шампански напитки отварял той. Потива, колеги. Сега, уважаеми младоженци, преди да изпиете своето първо вино, преди да направите своята първа наздравица, трябва да споделя една друга легенда с вас, а тя е, че трябва да изпиете своето вино на екс и до дъно, защото по стара българска легенда казват, че колкото горчиви капки останат във вашите чаши, толкова горчиви дни ще има вашият семейен живот. Колеги, потиго, уважаеми гости, бурни аплодисменти и малото семейство да направи своята първа наздравица. Отива, колеги. Сега, уважаема булки, настъпи моментът, в който аз трябва да ти задам един много сериозен въпрос. И то е следният. Уважаема булки, горчиво ли беше виното? Да. Уважаеми гости, булката каза да. Сега ще питаме и зетя. Скъпи зетко, горчиво ли беше виното? Много горчиво. Ми, уважаеми гости, лично аз смятам, че след това горчиво вино настъпи моментът, в който всички ние трябва да видим една сладка целувка от младото семейство. Горчиво за младото семейство! Стоп! Сега, Георги, явно ти не си бил на събитие, на което аз съм водещ, братко. Бен Полат Алемдар епиджуи кабул етмиору. Не приемам целувката на Полат Алемдар. Искаме да видим истинска, традиционална, ромска целувка. Всички заедно горчиво! Колеги, стоп! Колеги от студио Бепчо, успяхте ли да заснемете този момент? Съжалявам, отново. Отново горчиво за малото семейство! Добре, няма да ви тормозя повече. Сега, уважаеми гости, колеги фон пиано, ние продължаваме с нашите традиции. Само ще ви помоля да минете малко в центъра и да няма никой отзаде, защото настъпи моментът малото семейство да изхвърли своите чаши на три. Броим. Едно. Две. Три. Без да се обръщаш назад, булке. И така. Сега ще питам първо зетя. Скъпи Георги,
Колко според теб са парченцата, братко? Доста. Колко? 10 парчета. Уважаеми гости, Георги не си е подготвил домашното, той не знае какво го чака. Бъдете сигурни. Сега ще питам нашата прекрасна булка Анифе. Анифе, колко са парченцата според теб? Много. Колко много? 20. Те и двамата не знаят какво ги чака. Но, уважаеми гости, нито Георги, нито Анифе познаха правилният отговор. Уважаеми гости, младо семейство, правилният отговор е точно 11,5. Точно един футболен отбор и една резерва към тях. Защо? Защото по стара българска легенда, уважаеми гости, казват, че колкото са парченцата, толкова ще бъдат и хлапенцата. Бурни аплодисменти, уважаеми гости! Бурни аплодисменти за нашите родители и за нашето прекрасно семейство. Сега, уважаеми гости, ние от Киришъл Веденик, най-добрата сватбена организация в Европа, сме подготвили една прекрасна изненада за младото семейство. Но, уважаеми гости, много моля всички да дръпнем децата от дансинга, защото на дансинга има много ток, ще има и много огън. Много ви моля да дръпнем децата от дансинга, да освободим дансинга и да помоля младото семейство да влязат в кръга на любовта. И, уважаеми гости, докато младото семейство влиза в кръга на любовта, искам да поканя на дансинга един олимпийски шампион, най-добрия в своята категория. Бурни аплодисменти за нашият гост-солист, за Демир Русна! Да. Ей, а, бир сес, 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 бир, ей, це, ела, це, ела. И така, уважаеми гости, готови ли сме? Колеги, готови ли сме за първият брачен танц на младото семейство? Alkışlar alalım mı? Gelin ve damada gelsin. Ve orkestra. Omurtaşka Fantasya. Memo içi gelsin. Ve tabii ki bizim kolega. Asen Kirişa. Sınay Duhret Esmetiyano. Asen'i gene yaktın. Gene yaktın. Gene yaptın yapacağını. Аплодисменти, уважаеми гости, за най-голямата изненада от Киришъл Веденик. Ким се анамаз сени бенден, айле гюзел ки един бенден, гюллер ашар хер гюдунде, хер гечем гюнем сенин олсун, ал өмрүмүн исиорсун, битмесин сенин hikayemiz aşkınla delirdim işte tertemiz nasıl da güzel gidiyorsun bence sen olsun yüreğime dokunuyorsun her halin en güzelsin bir ömre bedelsin rica etsem bir daha güler misin nasıl da güzel geliyorsun, bence sen olsun. Yüreğime dokunuyorsun, her haydi ne güzelsin. Bir ömre bedelsin,
rica etsen bir daha güler misin? Benden kimse alamaz seni benden, aynı güzel ki yerin benden, gülden aşar her güldün, her gecem günüm senin olsun, an ömrümü ne istiyorsun, bitmesin seninle bu hikayemiz, aşkımla dirildim işte tertemiz. Yaşırdan nasıl da güzel gülüyorsun, bence sen olsun, yüreğime dokunuyorsun, haydin ne güzelsin, bir ömre bedelsin, rica etsem bir daha güler misin? Güzel gülüyorsun, bence sen olsun, yüreğime dokunuyorsun, ey aydın ne güzelsin, bir ömre bedelsin. Alkışlar var mı gelin ve damada? Vorno yapı dismetti başarımı gosti. Vorno yapı dismetti. Evet devam ediyoruz. Asena ima neyden şu durumu? Tugas'ım brat mi? Siga Demir'cim. Sana ilk önce hoş gelmişsin diyorum. Eyvallah. Burnu aplodismenti za moja vrat za olimpijski šampion, uvažajme gosti, za Demir Rusnak, който за мен е номер едно в своята категория. Един истински човек, един истински характер и много добър музикант. Силни аплодисменти, уважаеми гости, за нашият гост, който дойде специално тази вечер за нашите прекрасни младоженци. Сега, Демир, по традиция тук трябва да поканя най-близките на младото семейство. Чакаме Йордан Илиев, разбира се, TikTok феномена, нашият брат, с който също се гордеем. Може ли силни и бурни аплодисменти за Йордан, уважаеми гости, за един човек, който ни представлява на много високи места и продължава да го прави, жив и здрав да е той. Сега чакаме батко ми Асан на дансинга, чакаме Дюнсабията, сватовете, най-близките на малото семейство, защото следващият кючек или талава ще бъде специално за най-близките на младото семейство. Вие сте колеги. Айде си, си. Ела сена. Evet, özel özel. Gelin ve damada gelsin. Ve özellikle damattan gelin hanıma gelsin. Demir Rusnak. O yasa yasa. O yasa yasa. Yurdanım obranım anam anam. Özellikle gelin ve damada gelsin. Ve çok özel damattan geline gelsin. Ben sebe sebe aldım onu. Aman aman aman. Yaşa Demir. Eyvallah. Aman aman Lay şu kaydırla Ayasa Abab Aman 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 Senin karın oldu Allah mutluluklar versin Bol bol çocuklar Orkestra kadar Aman İlim olsun bir anı Lazar demesin senin karına Çekemiş aslası bastı sen Lazar demesin senin karına Çekemiş aslası patlasın İzabriyan Filipino Speciano
Gelin ve damadı seven elleri göreyim mi? Yo, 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 yo. Oh. Önem ver, önem ver. Kurban olamaz olay. Dile ver, güzelim dile ver. Haydi aman. Önem ver, önem ver. Kurban olamaz olay. Dile ver, güzelim dile arkadaşlar. Restorandan elemanlar ışıkları açsınlar. Tisi Demir Rus'una. Umurtaş kapısına. Ya le le le.
На ризата, защото тази вечер Холандия ще гори, да знаете! Викайте пожарните! Сега вече започва шоуто на Демир Рустак и оркестър Умурташка фантазия! И Йордан Илия! Яше Йордане! Айде, колеги! Ти си златото ми, сърцето ми, живота.
sunce razve Seti si zlatoto mi srceto mi Živoza mi vazduha mi Všičko si mi ti srceto mi Pričam te aj orkestra Za najgotinita buka I za najgotini zet specijalno специално за най-готените играчи и за деликатите. Кичега Кабасурна. Айде, лати с мене, приятели. За деликатите специално. Йоу, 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 шоу, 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 шоу. Всички гости! Айде кючека Кабасурна! Айде оркестъра! Ша, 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 ша! И аз със едко! Айде! Ша, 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 ша! Айде дама! Ша, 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 ша! Айде продължаваме целувката на Пърнета! Show, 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 show.
Сега, уважаеми колеги, тук трябва в центъра на дансинга да е Ватко Мясан. Асанага Бурегел, ала Инорта Сенагеляга. Чакаме цялата компания. Айде, поздрава продължава за най-големия, за тюнсавията на вечерта. Яша Санага! И за Асанага Тасвасяно. За шефа! Специално за Бисер, за Омурташкия. Айде, Бисере, и за цялата компания. Ема! Айде, Бисере! И продължаваме за всички играещи оригинално. Хайде, Яша! Да поздравя моя приятел Бобото, сержант Тинаджията и Лили Патрона, Лили Бар, най-добрия Лили Бар! Айде, съседната компания! Айде, Лили Бар! Yes, Бобо! Яша, 10 точки! Още 10 точки и продължаваме кючека! Още 20 точки, а сега продължаваме специално за Мечо Стражица. Соло барабани, соло барабани. След малко. За боса на Холандия, това е боса. Мечо Гонголе. Хайде, Мечо. Яша, Мечо. Хайде за боса. Хайде за Мечо Свесиано. Thank you.
Soroša! Шоу! Шоу! За най-добрия! Специално за Ашура! От Йордан на Мусоцяно! За Алешата! Айде за Амстердам! Продолжаем.
гости по поръчка на Дюсавията Батко Миасан. Кани всички гости от Антоново. Айде, Антоново! Чакаме всички гости от Антоново на Дансинга. Аз съм Агам Чалери, шефа вика. Айде, Мемо! Сали! Салена! И нека да продължим за Севджан Тиракията. Яша! Мемо! Седне и стио и нама! Севджан Агам! Седно и нача! След малко! И продължаваме за Севджан Тиракията! Уважаеми гости на Дансинга пристига ръководителя на оркестър Омурташка фантазия Мемо! Севджан Тиракията! Едно специално за моя брат, за Мемо специално! Я не, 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 не,